Добър ден, уважаеми гости. Изключително ми е приятно да се видим по този повод тук, именно възстановяването на щафетната обиколка на радиото. Броим е за юбилейна. Между другото, тук може би е време да кажем, че от доста години нямаше такава юбилейна обиколка на щафетна обиколка на радиото. Сега в опита да възстановим тази традиция, аз лично станах много приятно изненадан от факта, че доста отбори се записаха. Хъс има във всички. Успях да разговарям с някои от участниците. Малко по-късно ще има подробности. Гостите, започвам с господин Добромир Караманимов, президент на Федерацията ни по лека атлетика, господин Радослав Янкулов, генерален директор на Българско национално радио, госпожа Михайла Божидарова, изпълнителен директор на Българско национално радио. И малко по-късно, ако искате, ще говорим с повече подробности. Сега Светла Стойкова с информация, може би, за отборите, защото през нея мина една основна част от записването, формирането на отбори. Здравейте! До момента 27 отбора и повече няма и да приемаме заявки, са заявили за участие, като според регламента по трима души са от съответната организация, която заявява, и всеки имаше право на четвърти участник да бъде един гост изненада. Стартът на щафетата ще е в 11 часа на 10 май в неделя. Булевар Драган Цанков ще бъде затворен за движение от канала до отсечката на Добри Войников. Щафетата ще мине от пред входа на националното радио, посока към телевизионната кула, ляв завой пред Капитолия. Първата възможност след Спортна София отново ляв завой, покрай конната база, и финала ще е тук срещу сградата на националното радио. Ще има 5 серии, които ще бъдат от по 5 или 6 отбора, и това е в общи линии, което мога да ви кажа, за да има и другите какво да кажат. Господин Карамаринов, благодаря ви за подкрепата, както и на помощта, която ни осигуриха от Българския спортен тотализатор. Така ви осигурявате доста сериозен ресурс за тази щафетна обиколка. И предполагам, че сте доволен, че една традиция се завръща. Първо, аз благодаря и радвам се, че съм тук. Не съм доволен, щастлив съм. Това е малко по-особено чувство, защото това не е обикновено състезание. То не е и точно състезание в пълния смисъл на тази дума, но малко по-генерално искам да кажа, атлетиката, за да запазва позициите си на спорт номер едно, всеки ден трябва да удържа на предизвикателства. Тези предизвикателства се удържат, като се спазват традициите и като се търси нещо ново. Именно тук е комбинацията между двете неща. Защото се възстановява една традиция. Аз се възхищавам на Радко Янкулов, така го казах Радко, защото ние сме приятели много, много отдавна. Той е бивш атлет. Смятам, че и двамата сме бягали на тази обиколка преди много години. Възстановява една традиция. Това е, което казах, че за да държиш позиции, трябва да спазваш традициите. В същото време се търси нещо ново, а тук е изцяло ново. Това не се състезават ординерните клубове на федерацията, старите дружества. Тук е един фестивал, фестивал на бягането, който носи един различен привкус, нещо, което ние трябва да търсим. Защото всеки спорт, ако иска да оцелее, трябва да търси нещо ново. Едно време конкуренцията беше между отделните спортове, говоря пак като представител на спорта, който е длъжен да удържа традициите на олимпийски спорт номер едно, а сега конкуренцията е за целия живот. Живота стана много по-различен, има изключително много предизвикателства, не само пред младите хора, пред всички хора, има не само предизвикателства за реализация, има възможности направо и за апатия, и за униние, и за излизане извън нормалния живот. Така че спорта е именно това, защото спорта е еднозначен. Спорта еднозначно учи на позитивни неща. Спорта е дисциплина, уважение, самоуважение, трудолюбие,
хигиена, всичко, всичко, което родители, учители, треньори възпитават малото поколение, това е спорта. И различните форми, в които да правим този спорт, трябва да именно да преследват тази цел. Затова казах, това не е необикновено състезание. Тук всеки участва за радостта от това да участва в едно съревнование, да изпита удоволствие от физическо натоварване и от конкуренция, от надпревара. Участва доброволно. Нали, тук състезанието не е в календара на федерацията, но ние сме осигурили нашите съдии, за да може състезанието да мине под правилата на провеждане на състезания, макар пак казах, то не е официално състезание в календара. Затова, с това, което започнах, не само, че съм доволен, аз съм щастлив и съм изключително благодарен на Националното радио и на Радко Янкулов, в частност, защото за всяко нещо винаги има личност, която го движи, за това, че възстановява тази обиколка. Дали тя ще продължи от тук нататък в такъв вид, в друг мащаб, в друг калибър, при всички случаи няма да повтори предишните обиколки. Но трябва да след това възраждане ние да намерим формулата, в която и Националното радио, и възможността на различните организации да участват и да изпитат радостта от това нещо. Благодаря много и съм готов да отговарям на въпроси, ако има такива. Благодаря, господин Караманев. Господин Куков, така доброволно ли се включиха отборите на БНР? Доколко ще зависи тяхното професионално развитие от резултатите? Питам, защото има участници. Признавам, че нямам достатъчна информация колко отбора от радиото ще участват. Надявам се да има отбори и те да бъдат колкото се може повече. Но преди това, малко извън темата, искам от името на Българското национално радио, от името на всички тук, които обичат леката атлетика, а то няма други хора в тази зала, по-различни без това чувство към атлетиката, да поздравим Добри Карамаринов с избирането му за първи вице-президент на Европейската федерация по лека атлетика. За съжаление, избирането му на този пост ще го дели до известна степен от нас, защото ще промени работното му място и то няма да бъде в спортната палата толкова, а ще бъде повече в Швейцария, в Лозана. Но така или иначе, пък ще имаме наше момче в столицата на европейската лека атлетика. Перспективата да сме живи и здрави, ще доживеем, разбира се, е Добри да стане и президент на Европейската федерация по лека атлетика, но така или иначе пожелаваме му успех. Това е признание за него, разбира се, в личен план, но признание и за нашата лека атлетика и за българския спорт. Сега другото по отношение на обиколката на Радио София, както е името на това състезание, на тази проява. Преди няколко дни разглеждах тези снимки, които сега върват на екрана. Искам да ви кажа, че истински се развълнувах. Не само защото те показват каква масовост, какъв ентусиазъм и на практика каква красота има в това, което се е правило, а защото мене специално ме върнаха години назад, когато, както каза и Добри, ние сме участвали в тази обиколка. Но възстановяването на тази обиколка не е, повярвайте ми, не е прищевка на генералния директор, може да е идея, може да е желание. Възстановяването на тази обиколка е единствено заради желанието да покажем, че можем, освен да работим в радиото, работата, за която сме назначени, освен да вършим тези неща ежедневно, за които ние отговаряме, да намираме време е така с едно намигване, с едно допълнително усилие, с едно приятно настроение да вършим и други неща.
И аз съм изключително радостен от факта, който Светла съобщи, 26 отбора, че ще участват. Това показва, че въпреки, как да кажа, трудния и доста противоречив живот, който живеем, и ние в радиото, а и хората около нас извън радиото, намираме сили, намираме ентусиазъм и желание да вършим и нещо друго, което е малко по-различно, което издава все пак, че съществува един много ценен живец и ние поддържаме неговия огън. Искам да ви кажа, че в момента радиото преживява така един известен не проблем, известен нещо като катарзис. Той е свързан с министерско постановление за съкращаване на 10% от бюджета за заплати и хора в организацията. Това е нещо, което не може да не се отрази на всеки един от нас, които работим в радиото, защото всеки един от нас ще е и е засегнат по някакъв начин от това съкращение. И точно в този момент, намирайки сили да направим ето едно такова събитие, което ще ни отдели от ежедневието, което може би ще ни помогне малко мислите ни да бъдат по-различни от това, за което мислим всеки ден, наистина мисля, че е прекрасно. Още повече, тъй като съм сигурен, че ще се появят и такива гласове, още повече усилията, разходите, имам предвид, парите, които ние ще използваме и които ние ще дадем за организацията на тази проява, нямат нищо общо с перата, от които правим съкращения. И освен това, сумите, за които няма смисъл да става въпрос, наистина са пренебрежително минимални и не си заслужава да се търси под вола теле. Освен ако този, който търси под вола телето, е истински недобронамерен, истински насочен, истински така някакси наострен срещу радиото и срещу хората от радиото. В това отношение съм спокоен и съм готов да отговарям на всяка една нападка, въпреки че е по достойнството ми да го правя. Пожелавам голям успех на обиколката. Лично аз нямам смелостта да се съблека по екип и да бягам, но ще имам куража в неделя да се срещна с всеки един, който е пред радиото, около обиколката, в обиколката, защото правим нещо наистина, което си заслужава така поздравление и което си заслужава усилията, които полагаме. Благодаря на всички, които организират и които ни помогнаха да направим тази обиколка. Благодаря, господин Кълов. Не чухме какво чакаме от отборите. Шегувахме се, но аз в неделя ще кажа каква беше гад с щафетата и отборите на радиото. Преди малко... Може ли само за секунда да кажа, че отборите, които са заявили участие от Българско национално радио, са точно 13. Отбора? Да. Преди малко прекрасно искам да ви кажа. Случайно е, цифрата много... е случайна. Да. Не, това са с РРС-тата, не само от София, но те са част от Българско национално радио. Цифрата много е случайна, току-що ги преброих, не сме гледали да е до Натамалин на 13. Искам да ви кажа, че един от отборите на радиото, може би на Хоризонт или не знам, го лишаваме от българския Юсейн Болт. Български Юсейн Болт, защото най-тържествено го помолихме и дори малко му наредихме той да бъде водещ и организатор с микрофона на цялата проява. И няма как хем това, хем и да тича, хем да вземе и награда и за това... А той искаше и да тича, и да води.
Да. За това много ти благодарим, но действай като говорител. Преди малко говорих, че Светла през нея мина голяма част от организацията, но сериозна част премина и през изпълнителния директор на Националното радио Михаела Божидарова. Така, в повече подробности за отборите виждам, че един, надявам се, горе-долу окончателен списък имаме. Окончателен е вече, не горе-долу. Регламент, чисто технически, как ще премине цялата щафета? Ами искам да внеса първо едно уточнение, защо е юбилейна за нас тази щафетна обиколка. Знаете, че тази година за Българското национално радио е юбилейна, тъй като на 25 януари радиото стана на 80 години. Истината е, че ние започнахме така отбелязването на тази значима годишнина още от миналата година с поредица от събития. Щафетната обиколка беше заложена за миналата есен, но предвид изключителната натовареност на програмата ни миналата година и влошаване на атмосферните условия през есента, преценихме, че е по-разумно да я прехвърлим в тази, която наистина си официално юбилейна година на радиото. Затова я водим юбилейна. Иначе колегите ми подадаха информация, че обиколката е стартирала за първи път 63-та година. Приключила е 2003-та, смисъл последното издание е било 2003-та. И от тогава до сега, до 2015-та, не е имало щафетни обиколки. Общата дължина на трасето е пак под знака на 80 годишната и 800 метра. Разпределено в 4 серии по 200. Това е малко по-любопитна информация. По отношение на отборите, да, извън всичките тези 13 впечатляваща цифра отбори на Българското национално радио, включително всичките ни регионални програми, ние сме изключително щастливи, че се включи Висшето военно училище Васил Левски, Министерството на младежта и спорта, Министерството на транспорта, НДК, Господари на ефира, Нова телевизия, БНТ, България On Air, Канал 3, Вестник Стандарт, Вестник Преса, Телеграф. Изключително впечатляващ списък и надявам се много интересен. Между другото, в някои от отборите тези този четвърти участник, който ние помолихме да бъде някаква изненада, някаква известна, полярна личност, дали от сферата на политиката, дали от сферата на спорта, има доста любопитни имена, които Светла Стойкова може да ви представи допълнителна информация за тях. Искам да благодаря специално и да допълня господин Янкулов в посока на това, че ние се мъчим максимално икономично да направим това събитие, без това да се отрази на неговото качество, разбира се, и мащабност. Да благодарим освен на Федерацията по лека атлетика, която много силен съпорт ни оказа, и на спортния тотализатор, който пък ни произведе. Ето тези прекрасни тениски, с които всички участници ще тичат в неделя и разбира се, те ще останат за тях спомен. Също така бих искала да благодаря на книжарници Хеликон и на StoreBG, които осигуряват предметни награди за победителите. Едните книги, то много така стойностни книги на спортна тематика, разбира се, и другите ваучери за отстъпка. Така че награди ще има за всички от сърце, както се казва, и се надявам това да остане един много хубав спомен на всички участници. Всъщност единственото основно перо като разходна част е за съжаление организационно за затварянето на булевард Драган Цанков. Там ще отиде и за изготвянето на план за организацията по затварянето му. Всъщност това е сумата, която радиото ще задели и минимална за брандиране на цялото събитие, но това са наистина така много символични разходи на фона на това, което ние искаме да постигнем като мащаб и участниците, които вече са заявили своето участие. Благодаря. Интересни четвърти състезатели в някои от отборите ще има. Светла да ги каже сега или... Аз мога да кажа за Националния дворец на културата, новият изпълнителен директор Мирослав Боршуш. Има мис национален отбор баскетбол, включен в един от отборите. Илия Луков, български изпълнител на песни от Македония. Имаме национален състезател по кано-каяк. Светла, имаме певица.
Да, Петър Зехтински, който е заместник кмет на Пловдив, футболиста бившия. И още други, които... Имаме си една политическа партия, Глас народа. Да, и политическа партия си имаме. А пакета мога да ви покажа благодарение на господин Тодор Гайдаров, който е главен секретар на нашето състезание. Това е част от панелът от 77-ма година, която е била защо петна година. Това е било 77-ма година, само логото е останало част от екичката, но е било цяла панелка преди много години. А това са палките, които Федерацията по лека атлетика ще ни предостави за щафетата, съвсем професионални нордик. И... Ти представи екипите, аз исках само да не пропуснем човека, който дълги години се занимава с тази обиколка, именно Стоян Димов, като главен организатор през всичките тези години, естествено с помощта на други колеги от радиото. Колеги, ако имате въпроси, заповядайте. За организация, за състезание. Се грешима ли мажоретки? Да, мажоретки ще има, да, които от 11 часа колко. Това е госпожа Кристина Петкова, която ще е пък комендант на съдиите. Главен съдия, добре. Да, значи ще има и мажоретки. И участник в щафетната обиколка преди години, даже първи ми медал за щафетната обиколка и за разлика от господин Яков, на мен ми се бяга. На мен ми се бяга. Не може да се влича. Аз не случайно попитах Светла дали ще има мажоретки. Защото сега ще ви кажа какъв е случая с тях. И ще го кажа не за да се похваля какво сме постигнали, а за да благодаря на тези момичета, които ще дойдат да дефилират, тъй като още в началото, когато започна да излиза в пространството, че се организира тази щафета, тук са се обадили поне 3-4 мажоретни състава, за да предложат участието си. И всеки един от тях е научавал, че сме готови да ги приемем и така, обаче без пари. Без пари. Един от тези състави се обадил втори път и е казал: участваме. Ще дадем малко пари. Участваме. Ще ви зарадваме с нашите търсения. И тук не става въпрос за изнудване, става въпрос наистина за един жест, който не се среща много често в ежедневието ни. И за това на тези хора, дето се казва, благодарности от сега, пък ще им благодарим и в неделя, когато дойде. Това е. Добре го казваш, предварително да не стане като Янко Зел. Що не ми платихте? Да, бе. Не, бе, тук и аз отказах от хонора. А и Светлив се отказа от хонора. Да. И на него му благодаря. Да, поне е документирано вече. Има ли възрастови групи? Не. Не, значи категориите са 7 на брой, отбори на БНР, отбори на регионалните програми на БНР, отбори на електронни медии, на печатни медии, отбори на корпоративни партньори на радиото, на известни лица, свързани с радиото, и отбори на институции. Така че нямаме възрастово ограничение, освен че не трябва да са под 18 години. Ще предвидите ли отбор на пенсионери? Ми то вече приключиха записванията, ама някакво почетно бягане може да направи. Защо сам да тича, ама как ще се подаваш на вечето на нея? От лявата на дясната ръка. Да, така. Аз мога и аз да добавя, че военна болница да осигуриха екип безплатно. Да, да. Безплатна линейка и медицински екип, тъй като ние сме длъжни да осигурим тези неща, освен на екипа на КАТ, който трябва да осигури охраната и безопасността и спирането на движението на Драган Цанков.
Надяваме се да се получи един хубав празник. Награждаването ще бъде в двора на радиото непосредствено след като приключи самото състезание. Добре, ако разбирам, че няма въпроси, били сме ясни. Благодаря. 11 без 5 официално откриване, 11 часа старт на щафетата. Не знам кой как ще бяга. После награждаването в двора на радиото. И успех на всички отбори. Благодаря ви.